Президентът Румен Радев не показа, че е обединител на нацията. Той търсеше сблъсък. Така заместник-председателят на ГЕРБ Цветан Цветанов коментира критиките, отправени от Радев в телевизионно интервю в петък. Цветанов подчерта, че държавният глава не е засегнал най-важните теми в момента, като Европредседателството и Западните Балкани. Ние правим всичко възможно да бъдем лидери в Балканския регион. И това нещо не го видях да бъде отчетено от президента като така най-високата представителна функция в държавата. Може би го давам повече на завист от това, което прави Борисов и това, че всъщност президента не се чувства комфортно и търси умишлен сблъсък за всичко това, което говореше вчера. Наблюдавайте внимателно интервюто и ще видите, че няма изречение, в което да не търси сблъсък с парламента и да търси институционален сблъсък. Това е недопустимо. Президентът, отклонявайки се от дневния ред, от предизвикателството, което има пред страната ни, той говори за съвсем други теми, които не прилягат на един президент. В Ловеч Цветан Цветанов участва в конференция, посветена на 100 годишнината от болшевишкия преврат в Русия. Той припомни последствията за България от събитията през 1917 година, които не бива да се забравят. Ние искаме да знаем истината, но нека да припомняме, че този режим и всичко това, което се случваше, там имаше основни цели. Да има постоянно въоръжена борба, защото си спомняме за взривената църква в София, Света неделя. И нека да си припомняме, че всичко това беше начин, по който действително се градеше цялият образ на комунистическата партия. Цветан Цветанов обяви, че у нас е липсвала политическа воля за разкриването на досиетата и истината за прехода до идването на власт на ГЕРБ. И мога да кажа, че в първият управленски мандат на кабинета Борисов имахме политическата воля, за да можем действително всички тези над 1 милион информационни единици да бъдат предадени в комисията. Цветанов подчерта, че днес трябва да си зададем въпроса къде щеше да е България, ако не беше в НАТО и Европейския съюз.